Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод. От създателите на House Flipper са направили нова игра, в която има изоставени жпегари и ние трябва да ги поправяме, като много от вас искаха да снимам на тази игра. И ето, взех играта и сега ще я пробваме. Като системата на играта е много по-добра от тази на House Flipper. Боядисване, чистене, всичко е направено 100 пъти по-готино. А вие не забравяйте, че ако искате поредица на нея, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Пускаме. Кво е това, бе? Нямам си никаква идея. А, това трябва да се направиш лого. Лого на фирмата ли? Полицейско го направи. Полицейско? Синьо? Синьо, да. Сложи малко жълто там при звездичките. Монстър митница. Окей, Монстър Полиз. Монстър Полиз! Така! О, what? Това беше много яко! How to play? Имаме туториал. Така, еха, тази игра обаче е доста по-тежка. Сега трябва да дойда до тук. Мога да купя контейнер? Ми само един вид можеш да вземеш, така че да. Да, трябва да съм извън периметъра. О, what? То контейнер като къща, бе. А той са бокуци! О, брат! И с Q имам скенер. Ти буквално сега ще търсиш бокуци. Да, вземам ги. И то ми показва долу в инвентара. Стана на такова и това какво беше за бутилки, ето тук. Да, то турбата ти свети. И ми дава пари за бокуците. Брат! Играта е 100 пъти по-добра от House Flipper-а. Защо не я подобрят и не е по този начин? Гледай са, има още бокуци. Чакай. Взимай ги, първо изчисти бокуците. Как мога да взема това? Мисля, че трябва да го поправиш, мисля, че не ги взимаш. Ей, тук има още. А, това ако е фул, трябва да остана до него и... Минус 200, защо ми взе 200? What? Фу направи ти, бе? А, чай, това е урок само. Показва ми как мога да продавам. Ай, това е за микст. Тук мога комбинирани бокуци да изхвърлям на едно място. Като така ще бъде по-лесно. Така, не, по-добре и така. А, ако стана, ако го хвърляш върху пикапа, я го вземи. Е, не мога да го взема сега, това е туториал все пак. После ще мога. А! О! А, виж, каква усмивка има на шапката. Как мога да си извадя гъбата? Те да знам. Да, това го стави, не! Ето я. Да не го пипам. Моля му стърка! Виж колко по-яко се чисти, брат! Ами аз в хаос, аз не тигам клиповете на House Flipper, така че... Там е като дърво в House Flipper-а! Гледал там единствено... А виж ми ръката, като някаква изсъхнала, някаква дърта ръка! Мене ме кефи на колко метра си от това и пак го чистиш. Пейнт, това трябва го пребоядисам. Я да видим боядисването как ще е. О, по-добре. О, брат! Ама, Васе, проблема е, ако трябва да пребоядишеш цялата сграда по този начин, с такава четка... Да, ще бъде болезнено. Това трябва да го поправя. Добре, поправянето пак е малко така по-зле, ама... Все пак то няма как да се направи толкова реално. А това какво е? А трябва да го правя релсата. Защо само тази част е толкова изгнила? Трябва да я изтъркам с шкурка. Айде, влакчето. Добре. Тук имаме счупена дъска, скролбар трябва да е открита. Ала, тия дъски май нямат никакво значение, че са счупени. Принципно, и аз така мисля. А, пфф, опа! А, чека, браво се. Имаме цял кашон, който ще го взема, ама трябва с ръце да съм. Ама аре де, как се слага на ръката? Hold the middle mouse button and... А, трябва ми брадва, бе, чакай! А за какво ми брадвата? А! Трябваше да го счупя. What? Не знам какъв е смисъл да счупиш кашона, ама окей. А, удари, я удари пикапа с брадва. Чакай, виж какво взех. Ще режеме катинар. Може би това ще ми е офиса, бе. Да, но да не ти е. Това какво е? А, трябва да съм с гаечен ключ. Тук има наистина много повече инструменти, отколкото в House Flipper. Айде пусти си да свети там, да не ти хаби то. Не, по-скоро нека хаби. Това трябва да го почистя
с тази метла. Ле, то колко бавно се мете. Това е по-добро от чистата симулатора, бе. Да, наистина, гей, колко яко се мете, хора. Мали. Уху. Кво? Ще ставам чистача. Поне знаеме, че ме бива вече. Край, напускам YouTube. Ще ставам чистач. Добре, изметохме тука. Айде, явно ти пройде метеш стената. Ръце, вече мога да съм с ръце. Имаме тап. Мога да купя пейка. Нека я купя. И сега отива на едно. А, тук трябва да я поставя. Той има локнати места. Това не е хубаво. Това не е яко. Давай, слагай я. Не е нужно. Така, готово. Мога ли да я ползвам? Не. Но мога да я местя. И това е. Вече от таблета. Предполагам, ще ми се отключват нови неща. Да. Еми, аз предлагам да си направиш като хората. Финиш. Are you sure you want to finish the level? Чай да ви ме. Има ли какво друго да направим? Ми, ако искаш ще го направи като база, не да те знам. Ето в момента нямам други неща за купуване. Добре, финиш и тогава. To see how much work you've got to left on your tablet. Ааа! И къде го пише? Май на лампата. Прогрес 34%, значи... Хвърли му кулците и това е. Така, стой са. Да хвърлиме букуците, за да знам... Знаеш кой ме притеснява в тази игра? Кое? Мисля, че не можеш да си правиш каквото си искаш. Той в хаос ли пара е така? Чакай, тук има някакви малки отпадъци, които ще съберем. Ето така, този контейнер го хвърляме и него. Само не знам защо ми взема по $200 като ги чистя. Сигурно защото викаш... Go back to the station, ол, чай малко. Сигурно защото викаш камион да ги взима. Да, и аз това ще я га кажа, чай. Затова имам брадва! Виж, има едно кенче така. Да, кенче... Мога да сканирам бе, чакай малко, аз забравих. А, Васе, напреде, Васе, а. Лили. А това мога да го взема. Първо махни кашоните и останалите неща. Кролбарите да изкъртиме. Е, това определено е по-яко. Това да го махна ли? Айде, махам го. А, сложи се нов. Нещата се слагат автоматично. Окей, това може би е малък минус. Тия клещи защо са останали тук? Вчера си ги оставя. Как се оставя, бе? А, ето така. Що не става? Махаме това. Тук имаме железа. Железото си го взимам в колата, няма го фърлям. Железото го товариме за вкъщи. Може потрябва за нещо. Дали колата с братвата, искам да видя дали имаш ти такива гости. Или дали въобще ще стане нещо, или ще вземе пари. Може би. Удри си. Не ми дава. Рестрикнато е. Е, гати. Така, този кош мога да го махна. Е, това е българска кофа на гара. Тук имаме чанта. Това чанта е чувал направо. Да, да е чувал. Чакай, че... А, то трябва да го измия, бе. Стой сега, приятелю. Емоджи. На умрял човек. Добре, измихме го. Забранено пушенето. Не. Никой не е махнал това за забранено пушенето, но... То ще го вземе за у нас, нали? Мога потрея. Ще дойдат готи за Велик ден. До година или за Коледа. Това не знаеш кой кошар се дел върху него. Е, ще го изчистим споко. Си го вземем за вкъщи. Така. Но да има нещо интересно в тези чували, защо това нещо да го взема ли? За у нас. Не, за какво ти е? Е, брат, мога би трябва, бе. Така, вестник. Още един вестник. Ходи на шляпа и някой с това вестник. Да, това тук трябва да го оправя. Не, това трябва да го боядисам. Айде, емета, его. Оп. Добре, боядисано, оправено. Той кош е здрав. Това трябва да го изкърта тук обаче. Аре бе. Кърти силене. Готово. Това трябва да го боядисам бе. Стой малко. А, добър ти ден. Гледай. Идеално бе. Еми, мани ги те железата тук рахи. Удри! Не, това е тракролбара. Ех, удри! Е, така ако се дизмантълваха такива неща. Удри!
Взимаме това. А, това си го взема за у нас вече със сигурност. Да. Това тука с... Той. Това да го цепя ли? Ще го цепя. Ето и го цепя. Бам! Кофи. Май си... Траси с ръцете, бе. Стой са, боядисаме малко. Леле, Васе, горе, между другото има паяжина. Да, на тази паяжина мога да се обеся. Аз не знам как възможно да направя толкова грамадна паяжина. В смисъл, това е 100%. Добре, тук има... Това го махаме, да лъснем това. Да те лъскам, да не ти кажа къде. You can't... А, трябва отвън. А прозорци? Те автоматично се слагат. Прозорци? Ама те наистина се слагат. Ето, това монтажа. Ето. Я го удри прозорец. Е, не мога. Е. Така, газовата бутилка вкъщи. Опа. Моля те, махни го това стол. Не мога да си го вземеш наистина за вкъщи. Защо да не мога? Защото ти знаеш, кой седи, ама ми. Абе, кой ти иска да е седял, бе, брат? А това не ми дава да го чупя, защото значи ще избухне сигурно. Айде, какво ти казвам? Колко ли милиона пари ще ти вземе? Това беше лайно, което го взема. Един чувал. Втори чувал, тук има малко буклук, трябва да измета само преди да си тръгна. Добре. И последен чувал. Мисля, че има още просто бутилки на всякъде. Къде пише процентите? 91. Да, виж на земята, бе, на земята. Чакай. Това за боядисване ли е? За чистене ли е? А, за чистене. Брат, някой айде. Се спрашва, че е по-тално тук. Не знам. Еми, чисто е вече. Нито се цапа, нито нищо. Перфектно, чисто нова си е. Така, затваряме вратата. Това го изчистваме. Минус 200 долара. И сме готови. Не сме готови, има 91%. Това е, защото тия неща трябва. Има още релси, мисля. Няма! Виж, че има. И да ски по релсите, ето тук има релсите. Ето като ти кажа има. Ето виж, релсите са червените, релси са разядени. Не знам какъв влак е минал, че да ги разяде така. Ай, това трябва да глъсна, чакай малко. Штрак. Дрис, чакай. Това да върви по-гладко! Кво? Оп. Процеса се запазва, което е добре. Има ли още затъркане? Има! Айде да го изтъркаме! Ето го! Айде! 100% сме! Не, май не сме. И приключваме мисията с максимално много звезди. Оправихме я! Тази жп гара. Айде обратно в офиса, тук имаме карта, през която трябва да минем. Тук имаме изход. Баси, планината. Това бе, брат. Лайте ли са, какво? Лайте. Това GTA ли е, какво? Това е симулатор на влак ли? Може би да. О, да. Пускай го. Не знам откъде тръгва. А, не, това ти е града, карта на града, къде се спомнеш, избираш къде, на коя станция да оправиш нещата. Чакай, какво? Мога да си го построя ли, бе, брат? А, да, верно. Ти си включи само един вид вагони. Да. Напред го бати дългия. Е, така! Давай. Ай, пускай го да се движи. Ето го! А, виж се. Тръгна! Уху! Давай, Гоше, давай. Чакай, я кажи песен за влак бързо. Айде! Потегли! Откъде ще мине? Еми, може би го гледай, за да видиш. Ми то отиде от другата страна, брат. И сега ще мине около планината някъде. Чакай. Къде си, влакче? Ето го! Обиколите близнаци. Ето тук сега ще обиколи, от тук ще мине. И така, добре. Не, ще влиза в планината. Катастрофира? Виж, ти трябва да намаляваш скоростта да не делерира. Замина влака. На завоите трябва да намалят скоростта. Прибрах го. Това е по-интересно от самата. Добре, оставам го тук. И отиваме да направим следващата мисия, реално първата мисия. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 мисии.
Оле, не, мале, това тук е толкова зле, монстър е, ей тук ще живееш ти. Това нали знаеш, че... Стако, моля да си наля вода от някъде. Ще ти налия мозък, Стако. Микст. Така, купуваме един так, контейнер. Да. Мани букуците, проседни букуците. Първо махни и графитите. Един по един. Букуците сега ги виждам, после може да не ги видя. Това какво е? Видиш, бе. Мазичка! Мазичка за белот! Толче, бе, не е мазичка. А тухли! Аре ще си построиме... къща с тия тухли. Стой да изчиста. Така... Тези са готини графити. Чак ме я, че ги чистя. Изключих музиката от играта. За да се чува по-добре самото чистене и другите неща. Само на не мога да игра без музика. Ми, брат, музиката е някаква спокойна, такава, не знам, мене ме напряга. Вместо да му успокоява. Уху! Чай, това да си го вдигнем, майко, много тежко. Пляс. Това какво е? Това са листа. И тук пак трябва да чистиш. Да. Абе, поне ги правите по-малки не, графити. Не да беше видял графита какъв е. Нещо с корона беше. Окей. Да оправим тези неща. Уди! Айде, тоя прозорец е оправен. Ама е драма и това прозорец е честно. Да, това с прозорците е направено малко нереално. Мързаливо. Ама, какво да се прави? Ще направят хубаво някой ден. Може да вземат идеи за Хаус Липъра от тука, като например е за това с гъвата. Все пак играта е тях, но нищо не им пречи просто да го прехвърлят. Доста по-добре е. Аз не разбирам защо тук не са те оставили да си правиш сам самата гара, който щеше да изумител. Ти да си... Не бе, не ви я попиша бе. Знаеш ли защо? Защото никой няма тръгна ти купува гари, брат. Брат, това марихуана ли е? Какво е? Ти май трева не си вижда. Това е лозе, бе. Чакай малко. Лозе. Това е лозов лист, виж. Някой си е насадил тука. Че я взема това. Отиди при листата пак да видиш, че са лозови листа. Не това, а другото. Другото, бе. Това. А, това да. Това трябва да го изчистя. Това трябва да го разкарам. Аз този контейнер май ще го препълня обаче. Какво дяволе ти ще напише WTF? Така... Много чанти с букуци, този контейнер се препълни. Просто да ти да слагаш от другата страна. Да. И тия неща, защото ти си натрупал големи неща, едно върху. Абай, дайде. Тук имаме бутилка, това какво е? А! О! Това със сигурност ще го разкарам. Туалетна, да е, не, няма да има туалетна. Става да се решти. А! Това сигурно са, да не казвам какво. Тук няма фекали. Тук няма друга канализация, бе, човек. Обиди. А това какво да го направя? Трябва да оправиш вратата. Може би да буя ли също да да знам. Айде така, сложихме нова. Уау! Айде, затваряме я. Ако не си трябва да пяне живот... Та ти тук е мивка, бе. Бум! Нова мивка. Нищо не остава. Не, това защо мивка ми свети? Вече е без мивка. Заради... тези трябва да ги махна. Ето така, да. И една гъба сега да изчистиме. Монстре, ай ще те викна и ти така да търкаш у нас. Кво ще кажеш? Дори няма да отговаря на това много въпрос. То не е въпрос за... Няма да кажа нищо, така се трябва да го махнеш тъж, това така. Това да го махна... Направо, я го прави да го хвърлиш. Оп. Не да го хвърлиш в кофата, да го хвърлиш истинско хвърляне. Това не може да наистина... Абе, да, все едно ще гръмне. Не, не мога да хвърлям. Може би ако е нещо по-малко ще можеш. Да, всъщност. Оп. Айде, прой да го хвърлиш. Оп. Да. Не. Вау, най-свизи. Физиката на играта е малко счупена, не е оправена. Така, кофа...
Ми не знам. А, още бокуци! Айде да видим колко ще мога да издигнем догоре. И колко ти ще направиш на конената кула пиза от бокуци? Да, може да направим пиза от... Или айфелгота кула. Майко мила пиза. Каква инфраструктура само направихме? Насилете си истински дизайнер. Инженер, архитект, всичко си. Трябва малко стабилност на сградата, бе. Ето де, придарок и стабилност. Основи и дай. Айде, кърти вратата за мен, аз дървена. Айде. Дървена, махаме това. Мамицата ви. Узи ги тя. И тя се удрят. А, тия ще ги чупя. Удри, сирене. А, чакай, това може би е нещо скъпо. Ай, това мога да го унищожа, окей. По-добре да го унищожим. Това чуп. Брат, гуми са. Ще спечелиш пари, може би. Удри. Има паяжина. Да, има, батко. Ма паяжина, да. Тия ги махаме. Сега, ти... трябва да взема клещи от колата. Това някакво го сместих тук. Добре, вземаме клещите. Стой сега. Това трябва да го срежа. Опа. И сега, какво имаме тук? Жици. Какво да ги правят тия жици? Нищо. Затварям го просто. Окей. А това защо ми се седи зелено? Отиди и го сложи на отгоре. Можеш. Можеш да го сложи отгоре. Е, добре. Insert the fuses. Аааа, как се инсъртват фюзове? Чай са. Как мога да ги свържа? А! Добре. Направихме го. Супер. Ма това още седи. Ми може би... А, това трябва да бъде поправено. Не, всъщност това работи, стои. Абе, чак имаш нещо по стената, май. Стой малко. Да. Пише Switch, това работи. Да, работи, има нещо на... Я го удари просто. С какво да го ударя, то не ми дава. Имаме тухли. А, това под къде се появи, бе? Една тук е цяла турба. Стой. Препълних се явно с бокуци. Вземи тия тухли. Мале. Тия пейки трябва да ги оправим. Чупим. Чупим. И сега 3 тона бокуци, брат. Леле, в тази игра повече са наблегнали на бокуците, като гледам. Айде, да изчистим автогарата. Чакай, чакай, да изчистим ЖП гарата за един ден. Да. Чай са, коя пейка да купя за чакащите? Е, тия хубите, тия хубите. Не тия сините. А, тия от твърка софийските, а така. Хубава истинска софийска пейка на метро. Не, не ми дава да ги купя, а не, купих. Може да купиш две обаче. Абе, моля те не с гръб. Моля те не с гръб. Така? Да. Айде. Не върху шахтата. А къде? Ето до шахтата. Тури ги. Колко да купя? Мога да купувам колкото си искам. Служи ги пред прозореца, бе, до сградата. Е, а, да, перфект. Ще купи още едно. Те са две. Ти можеш да я купиш, виж, пише ти quality. Така. Не, чак, това е да различно, окей. А! Е, идеално е, бе! Ма трябва да купи още две. Отпред ще купя и такива. Не, бе, не, тия плоските. Кои плоски? Тия? Да. Две пъти тя. Отиди, не, тука, не тука. А къде? А, встрани, встрани. Ето тука пред оградата, перфект. Опа. Ето тука. Брат, това е ужас. Трябва да купя... Два бокулка трябва да купя. Вече имаш един. Две кофи за бокулк трябва да купя, ето кия ще купя. Не, вземи тя зелените, хубавите. Хубава кофа за бокулк. Това ли е? Това вятъра ще го отнесе.
Абе, дай, точно това е целта, давай. Ох, майко. Ще ги сложа... Една... Не. Първо. Една дура между седалките. Тука па не ми дава. Дори между седалките една, бе. А, да ми смърди! Абе, завъртия хубаво кофата, бе. Завърти правилно кофата. Колелцата са отзад на кофите. А, добър ти ден. Сега го служи това до кабанята. Не тука! Моля те, няма слагай доса. Не! Къде? Бе, до къщата отзад, бе. До Кенефа. Кенефа. Добър ден. Залепи. А, така малко на криво я служи даже. Като в София, как са? Чай да я обърнем тая. Обръщаме до тук обаче 100 пъти по-готино. Така. Но то ми отчита само едната. Защото трябва да е на платформата, брат. Е, тук ще я сложа. Готово. Сега трябва да сложа дъска като опътване. А сложи една машинка да си... Каква? Ей, такава да бъде, традиционна. Да. Не, да, ти е на метрото. Тръгнали сме да го правим като метрото. Това? Аха. Добре, това ще бъде закачено ето... Тук? Може да те завърти го. Давай. И не се закача тук, Васе. Ами? Също това е добре да го слушаш. А, така да не пречи. А, е? Да, е до кофата точно. Е, така. Така закрива 6 витове. Кое закривам? А. Сивито. Е, така. Да, да се убират хората главите, ако искат. Той тук има нещо. Окни, чак обърни се наляво. Трябва ли един часовник? Стой! Последно един часовник и трябва. Ето бе, вече можеш да правиш каквото си искаш. Ще сложим една камера. Аре, камери. Две камери. Купи машина за напитки. Стой. Вендинг машина. Коя? Черната. Черната. Един часовник ни трябва. Купи мивка на хората. Стой бе, има мивка. Не, няма. Ти я щупи и не се върна. Ето, не бе на колоната бе. На колоната. Не, така ще го вали дъжда. Прибери го пак там, къде беше. Е, на тази колона ще го сложа. А, перфект. Не. Имам идея. Добре! Чай, машината къде да я плясна? Отстрани на къщата. Е, тука. Или вътре по-скоро. Ти трябва да я смениш между другото. Добре, айде вътре ще... Идея на къщата не си го оправил още. Да, знам, влизам, айде. И вътре има вендинг машина. Има ли? Даже я счупим, бе. Удари по пейките, удари! Чупим всичко. Мале... Абе, тука... Бездомни ли са били, бе, брат? Ами, добър ден, те на такива места живеят бездомните. Абе, това два трупа ли се прегръ... Това са спорци. Брат, приличаше на такава рентгенова снимка. Не дей ги вижда хората, че сигурно са мъртви. Ама казвам ти! Е, вземи такива. Какво да направиш? Такива 6? Да. Майко, то парите ще ми свършат. Малко по-наляво. Надявам се по-скоро, защо не сбъркам. Чай са! Ето така. Не така, бе. Не така. Така. Това е отвратителното нещо. Ето идеално точно ще се съберат. Кефи ме как на криво ги сложи. Не съм ги сложил на криво. Ай брат, няма да тръгна да ги меря. Ще тръгнеш да ги мериш, че аз ще измеря. Право да се успя да се сипеш всичко. Не съм, виж. Грозен интериор някога. Абе, перфектен си. Моля те не го слагай по зрата на нищото, моля те. Ето въгъла. Купи едно кошче до него. Да, трябва ни три кошчета всъщност. Вземи хуи кошчета, не такива. Вземи ето такова. Такива? Да, три такива. Така, едно от тука. Не от тази страна, не от тази страна. Добре, ще го преместя. И едно тук и едно от тази страна. Не, едно в... Не. Не, едно вътре в стачката. А за тук има друго място. Тия жълт, тия оран, тия са били за това. Ето тук ще го поставя това. Добре. Това го хващам и го слагам от тази страна. Трябват ни два часовника. Цели два.
Ей, тия кръглите. Квадратния, мисля, че ще е по-як. Добре. Два квадратни. Два триъгълна на къщата. Що се слагат така странично, бе? Сигурно... Не ми дава тука. Не бе, виж има подпори, бе, служи го на подпората. Да, и тука. Единия тука и другия тука. Не от тази страна, другата страна. Добре, айде. Ей така. Два часовника, трябват ни декорации, 6 декорации ни трябват. Какво е декорацията? Стой сега да видиме. Цветя. Ето ги, да. Е това. Кое? О, това е най-добре. Това? Охо. 6 такива. Не 6 такива, вземи 2 такива за сега и ще ти кажа къде ги сложиш. Друго, какво да взема? Вземи ги първо да ти кажа. Аба, айде бе, няма да се... да включвам през 2 секунди. Вземи една палма. Това ли е палма? Това палма ли? Откъде знам? Не. Това? Да, ето, да. 2 палми. Една палма, ти казах нищо. Вземи... А, монстра! Монстър. Какво е останалото монстри? А, сега това ги завърти тук в средата, пред, между двете пейки. А, така. И сега ги завърти. Завърти го. А, така. Гледай на плочките, бе. Тъпи плочки имаш, бе. Така? Допри ги. А, да ги допра. Така? Добре, така. Другото, което е една... Не да го влизах на човека душата, малко по-настрани моля. Не, това тук бе... Въгъла, скапан мръсен ъгъл. Тъй, това да... Ето. Тъй, и другото е и тука. Добратата. Зад вратата. Така? А, добрата. Да. Не, добре, и сега ни трябва една машина за билети. Къде ще намериш? Ми предполагам някъде тук. Кафеварка. Служи едно вентилаторче, айде. Удари едно вентилаторче на хората. Стой, това ще купиме. Британска или не, аре, американска ще е. Ей, тука въгъла. Да. Готово и с... Той сме готови. Не прекалено хубав. Е, той е. Той е. Да. Този трябва ни фърничър. Една маса за вентилаторче. Не, бюро. Бюро ли какво ти да е? Бюро трябва ни... Вземи един шкаф. Да, май това по-прост. Айде да стига толкова. И едно такова. Три трябва са. Така, столчето. Ето. Криво. Ето го вентилатора, бе, върна се! Върнаха ни го. Опа и. Малко подъгъл го служи това. Стои. Не може. Браво се. Грешна страна. Верно ли е грешно, не разбрахме. Не толкова близо дървения шкаф до това. Е. Спокове. И ето този. Не до печката, не до печката. Знам, ей тук ще го забра. Така, опа, готово. Моля те допри го по-близо до масата. Или го служи на равно разстояние между масата. Да, на равно разстояние между готово, масата. Готово, са ни трябват електрически неща. Не, върче, вече наистина няма да подредиш никога добра къща. Радио и кафеварка. Коя, тази или тази? Горната. Няма готово, да им брат, не работи. Добре, тука, той. И кафеварката тука. Браво, сложи телефона по най-грешния начин, който успяваш, можеш да... Е, не, той служи, трябва... Служи на шкафа го служи. Шкафа. Да стърчи скапания кабел отстрани на шкафа, за да не влиза през него. Добър ден. Добре, добър ден. И една кова за буклук ми трябва. Като за офисите най-често се използват ето тези, тъй че направо я вземам. Я да ти или някоя по-универсална, я дай нагоре малко. Няма дай така. А така, айде готови сме тука, сега излизаме да довършим отвън. Кенефа вас е, трябва и кенефа да му сложиш мишка. Да, перфектно. Малко ще му е неудобно така обаче. Да, служи го така, перфектно, служи го. Така, сега вземи мишката отвън. Вземи мишката отвън. Мани туалетна хартия няма да има. Я служи, айде ще го нагъчим всичко.
Не, така ще си щупи и ръцете. Хайде, искам да направим истински български кенеф. Така, не, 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 такова. Не, нещо голямо вземи. То няма... Вземи ги тия двете. Вземи душ. Вземи душ кабина, вземи душ кабина. То няма душ кабина. Имаше. Готово. Не, отиди. Отиди пак на тия неща. Батрум нещата. Батрум нещата. Надолу. Кво? Това е врата просто. Я надолу, нагоре. Няма поч. Това пискюн ли е, бе? Я дай на... А, да, писуар. Да, вземи го. Коринар. Тури го е. За двама е! За двама е тази туалетна! Оооо! Надна нещо отзад. Двутонова кула. Нищо не е паднало. Готови сме, продаваме ли го? Продавай. Горкира тия... А. Готово! Изяде го! 48 минути ни отне, майко! Клинвил! Това е като мини централна гара. Да. Не, обаче контейнера забрах да го махне и си останал отзад. Нищо бе, безплатен контейнер да си имат хората. Ух! Ами хора, ако искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!